Хришко, гледай какво става, бе. После ще покая отвътре. Хришко, да ти покажа ли как ще влиза? И сега. Тук моите ламарини, дето преди съм карал. И тук стоиш. И тук са фаровете. Тая е чисто новата. Вчера е купена. Даже има и фалшиви номера. Ей, къде ми е голям лаптоп. Всичко е перфектно. Тук ми е моите ръчки. Вчера купихме. Днеска е събота и неделя. Днеска е събота. Гледай баща, ако е удобно. Но си я оставям 2 години да стои. Защото те не е счупена. Ами просто не ми се кара. Ако ми се кара силно ми си да кара. Но не става карам. И заради това. Клас. Сгаг. Газам. Гледай сега. Тук ми е моята комбайна. Искаш ли да ти покажа по-старата ни? Защото тук е на тати фирмата. Тати работи тук. Опа! Така, няма да ти показвам какво има вътре в този, защото има плохови. Преди, като се е карал, е може. Нищо, разхождам се от комбайна на комбайна. Кой? Не, той е и там. Майни! 3, 4, 5, 8, 9, 10. Так. Перфектен! Най-хубавата комбайна е тая и другата. Тия пък колко години си го оставят. Слагай се завърта на там. Хриско, и къде ми е другата? Де тая ни работи.
Каяне, бачка, позагрегасител, марагасител. Бам! Сега, хора. Има един план. Ще тръгна. Ще оставя телефона и така. Да, Еро. Хора, тръгнахме. Комбайната звъни. Но докъде сте стигнем? Хора, чакайте, секунди, звъни.